едно разкошно здание, една страхотна сграда в самия център на Одеса. Тези от вас, които са били там и знаят прословутата улица Дерибасовская, къде се намира, Българският културен център е една пряка на Дерибасовская. Наистина едно страхотно, едно разкошно място. Преди да стане дом на нашите сънародници, дом на българите, това е бил кинотеатър Кино Котовски. И за съжаление не можах да ви намеря снимки на сградата, каква представлявала преди да бъде дадена на българите в Украйна. Да видите какво е представлявала и да може да сравните с това, което виждате в момента. Този дом наистина е едно средище. Това не е просто сграда, в която има 5-6 офиса. Тук говорим за една огромна зала, в която се провеждат пресконференции, в която се провеждат премиери на книги, провеждат се най-различни инициативи, които показват на другите народности, традициите на българите, обичаите. Виждате в момента библиотека, която е започнала да бъде събирана още преди центъра да стане български и в момента продължава да се попълва. Центъра е място за изява на фолклорни ансамбли от цяла Украйна, на българите от цяла Украйна, не само от Бесарабия, където се намира Българския културен център, но и от Крим, от Приазовието, от Олшанка и от всички краища на Украйна, където живеят наши българи. Този център, за това ще стане дума и по-късно, е място, което включително и украинските власти използват за свой пиар, ако смея да използвам тази дума. В цял свят, където живеят българи. Всеукраинският български културен център, който е общ дом на цялата ни българска диаспора, която наброява около половин милион българи в Украйна, а може би и повече, по неофициалната статистика, е пред опасност. Опасността е следната. Регионалните власти на Одеска област, не централните, регионалните, коментирам, на определена политическа сила на партията на регионите, са решили, че могат да вземат този център. Центърът е предаден на българската диаспора в лицето на Асоциацията на българите в Украйна преди 10 години. Той е даден не само защото това е една от най-големите български общности в Украйна. Българите са трети по численост в Одеска област. Там живее най-компактното българско население в 4 района: Болградски, Арцизки, Саратски, Тарутински и Татарбунарски райони. И за това, че преди Втората световна война и след нея в Одеса е имало български театър. Сградата, където в момента се намира Всеукраинския център на българската култура, не е бивш театър. Когато асоциацията преди 12-13 години се обърна официално към президента на Украйна, към ръководството на страната с молба да ни бъде върната тази сграда, ние получихме отговора, че тази сграда в момента е заета с друга организация и тогава на българската диаспора беше предоставена бивш кинотеатър Котовски. Сградата се намира до улица Дерибасовска, в центъра на град Одеса. Когато я предадаха на Асоциацията на българите в Украйна, респективно на българската диаспора, сградата беше в много лошо състояние и тласък за реконструкцията дава българското правителство. През 1998 година България отделя около 30 000 щатски долара за реконструкцията. Президент на асоциацията тогава е избран господин Антон Кисе през 1999 година. Той събира меценати българи, събират се студенти, пенсионери. Изобщо цялата българска диаспора усеща един духовен подем. Събират се около половин милион долара. И този духовен подем всъщност е зададен от България, от факта, че България е застанала зад своята общност в Украйна. Да, разбира се, това беше един много радостен и приятен подем за цялата ни диаспора. Това е подкрепа, когато има държава, митрополия, която се грижи за своите чеда в чужбина. И буквално година, малко повече, би реконструирана сградата. Това е паметник на архитектурата и ние вложихме българската диаспора, асоциацията, меценати и от правителство на България бяха вложени около половин милион долара за реконструирането на тази сграда. Сградата беше открита
най-тържествено и най-официално през 1999 година с участието на съпругата на тогавашния министър-председател Елена Костова и съпругата на президента на Украйна Людмила Кучма. Това действително беше празник на българския дух, празник на българската култура. И вече 10 години съществува Всеукраинският български център, който е средище на Асоциацията на българите в Украйна. В центъра си намира и работи Съюзът на българската младеж, библиотека Иван Вазов. Има ансамбли за българска музика и танци, има много кръжоци. Центърът оказва методическа помощ на всички по-малки културни центрове, които се намират. Защо едва сега вашият проблем се чува в България, след като от август месец продължава това? Защо едва сега в България се разбра, че имате такъв проблем? Защо едва сега? Защото ние смятахме и смятаме, че този проблем е вътрешен и трябва да се реши в рамките на държавата Украйна. Аз още веднъж ще подчертая, че българите винаги са били законопослушни граждани и решават всички свои постижения и проблемни въпроси, съответно Конституцията на Украйна, съответно законодателната база, която ни дава държавата, в която живеем. И ние трябваше да минем всички инстанции от областно ниво до президент, до премиер-министър. Разбира се, вече след като сме организирали толкова много срещи в селата, след като цялата българска диаспора се издигна и организира протестни акции, след като са изпратили толкова писма и телеграми до президента на Украйна, след като е подготвен, още веднъж ще подчертая, проект на национална програма за развитието на националните култури в Одески регион, което е много важно и Одеска област няма такава програма, за да ни се получават подобни проблемни ситуации и с другите националности, защото този проблем не е само на българите. Той засяга представители на всички националности, които живеят в Одески регион и дори в цялата страна. Затова ние се обърнахме сега и към официална България, към президента на България, ще се обърнем към министър-председателя, към всички неправителствени организации и към целият български народ. За българите в Украйна България винаги е била нещо много свято, нещо розово. Това е един блян, който ние българите в Украйна вече 2 века го носим в сърцето си и ще го носим. Това е много важно и ние сме убедени, дори не можем да помислим, че България няма да застане зад своята половин милион диаспора в Украйна. Просто в това не можем да повярваме и още веднъж се обръщаме към цяла България, към официалните институции на Република България, с молба да се обърнат към президента на Украйна този проблемен въпрос да бъде разрешен. Писма ли сте написали или очаквате конкретни срещи, непосредствени срещи с представители на висшите държавни институции? Вече са изпратени писма, пуснали сме информация в пресата и сега очакваме много срещи, които предстоят. Сега ги планирате по време на това посещение в България? Да, и господин Киса също ще има срещи с официалните представители. С какво смятате, че може да помогне? Разбрахме за вашите писма и за желанието българското правителство да се обърне към украинското с цел да ви подкрепи. С какво може да ви подкрепи българския народ, всеки от нас, българското общество? Тук първо бих искала да подчертая следното. Скъпи сънародници, ние българите в Украйна сме част от целият български народ. Нашите погледи, цялата ни душа, цялото ни същество е обърнато към България, макар че живеем вече 200 години в Украйна. И бих искала да подчертая нещо много важно. Преди години, когато в Молдова другата ни българска диаспора беше поставена пред факта за Тараклийски район да не бъде български, именно благодарение на официална България и на цялото българско общество, той стана български Тараклийски район. Днес нашата българска диаспора в
в Украина има проблем, свързан с Всеукраинския център за българската култура. От всички тях се обръщаме към вас. Подкрепете ме с подписи, с официални писма и телеграми до президента на Украина, до украинското посолство в България, до всички български дипломатически мисии в Украина, до президента на България, с молба и с апел българите в Украина да могат да ползват Всеукраинският български център и да имат един общ дом, където да се запазват своята национална идентичност. От сърце ви благодаря. Аз също ви благодаря за този разговор.